Здравейте всички, Боксем, аз съм Даблекс и това е пети епизод от оцелението в RoboWire и някой ми е тронал къщата. Влизам тук, що е някакъв ми е засял тук някакви помии. Кой ми го направи това? Доста е жалко. Така, сега ще ви покажа какво съм направил. Но ето, направих с тази кирка, която е доста копак с нея. Сега ще малко да фарма, за да си енчапна нещо. Ако не е да си оправя на кирка, ще реша аз. Трябва да им сапан да се енчапна така кирка, дето взимам по повече. Забрах кой беше мито. Е така ми трябва, ако намеря нещо, диаманти или нещо, защото ще са ми нужни повече. Така, 25 лева за сега. Сега ще изчакам с спаунът малко. Ба, тя са фармили доста, ето кой ще ги остава. Така, сега да им спомнаха ли са малко. Фак. Майко, мръсник. Сега се приготвям да пиша хом. Тъпто е на тоя фак. Тъпто му е, че тука майко, че може някой да те бият, като тия двамата педали мръсни. Ай, марите копелета мръсни, черни, долни. Тук ме експи доста. Айде бе, кучки! Майка ви шеба. Оф, няма занимавам повече. Ставам си ги тук. И ставам ги тук, взем на кирка и отивам да енчапна. До 28 лева. То май повече не можеш. Защото тук не са го направили. А, може бе. Да бях са го оправили вече. Добре, 2 лева ще подигна. И ще изчакам да спълнат, а през това време ще ви покажа какво направих. Кога мина. Така леко лагва. Да, в сървъра няма никой освен мен. Гледайте сега какво направих. Ето е тук. Копаях надолу доста. Дали ще намеря ли нещо и намерих само голд. И друго нищо, ето тук май беше голда. Тук има кол, не съм го събирал, глупости. И на 20 лева може да копая настрани. Ето тук. И ето го бедрока. Ето тук бях намерил редстоун. Така, сега се качваме. Или по-просто да напишем home. Така, сега ще си събера тази ферма за кокота, бинста. Така. Просто няма какво да правя този епизод, не мога да си измисля нещо.
Яйцата ще да кажа. Кокошките, ако са снесли нещо, ще е хубаво. Да си спална още малки. Да ми снасят и да ми снасят и да ми снасят. И така да си направя огромна ферма за кокошки. Да видим. Нищо не са снесли. Така. Ето. Сега дано да дигна 30 ляво, защото малко ще е тъпо, ако не дигна. Ето ги тия простаци пак. То 30 ляво ще дигна, ама. Ето то. Така. Нещо лагва се бъда. Ома! Фъга. Нещо да ям. Тес. Просто ти тука. Така. Опа. Ставим и да... Ето. Да им всякаква ще ни се падне. Форчън. Я да видим. Хубава тази кирка. Аз много не ги разбирам тия форчън глупости. Охо. Бая бързо цепи. Ето една хубава кирка да се енчампнем. Следващия епизод може да направя някаква постройка от Cobblestone. Това е някаква висока кула да направя. Това ще е хубаво. Сега тук ще събера Cobblestone. Доста. Да събера с тази кирка към 6-7 стака, ще е хубаво. И мисля след малко да свършвам епизода, защото няма какво да правя. Ще събера още много Cobblestone без да снимам. И ще си направя такъвто кулата. За сега имам почти 3 стака. Да. А в частта имам още бачка. Ето вижте. Доста бързо се събира с тая кирка. А за сега стига толкова. Точа си беше тук, майче. Така. Скъпата ми къща е супер. И вече е събрана на версия 1.4.4. Това е яко. Да ги оставим глупостите. Аз съм имал доста Cobblestone. Демек. Гравел доста съм имал. Само ще направя нещо якичко. Тук да е от гравел. Да е по-реално. Така. Ето. Гравел и... Това е. Тук си сега дърва. Чакайте да ги обера. Тук ще си направя нещо като горичка за дърва. Да си сеча, да си правя глупости. Да. Ако пък се... аз ще направя гъбена къща. Забравих, не знам следващия епизод сега да правя гъбена къща или какво, аз не знам.
Така, защо не направи сега гъбената къща? Да, тя се прави лесно. Сам да се намеря гъбките. Друга гъба май нямах. Сам стая. Омага, нямам бонмейл. Фейк. Демек няма да я правим сега. И това беше от епизода. В следващия епизод ви казах, ще направим две неща, кола и гъбена къща. Следващия епизод ще е по-як. Ето тук си го промених на стълби, защото е тъпо. Тук сложих един крафтинг. Но честите все още нямат нищо, защото нямам толкова много материали, но лека-плека може да пренасям. Но тук е фейка фейла, че много има да слизам надолу да вземам неща. Но някой от скайпа ми пише. И това беше от мен. До да ви харесва епизода и чао! Сабскрайбнете се, абонирайте се, глупости, коментари, лайкнете, най-важното лайк и чао!